130 години ВМРО, 130 години борба за българщината, ВМРО силата на българския дух, 6 млади българи, Христо Татарчев, Дамян Груев, Иван Хаджи Николов, Петър Попарсов, Христо Батанджиев и Антон Димитров основаха на 23 октомври 1893 година българските македоно-одрински революционни комитети. Една организация, която беше страшилище за тираните и закрилница на българите. Най-голямата революционна организация в Европа, а и в света. Организация, която се е борила за освобождението на останалите поробени българи в Македония и Тракия. И до днес заветите на ВМРО са в душите и сърцата ни. Тази година отбелязахме и 120 години от Илинденско-Преображенското въстание, организирано от ВМРО и е най-голямото българско въстание в нашата история. Вечна памет на героите, дали живота си за свободата на българите в Македония и Тракия и за обединението на майка България. Днес сред нас тук са потомци на тези велики българи, които даваха живота си, госпожа Дрангова, тук е и внука на Гоце Делчев, диригентът Христо Христов. Тук са и други бележити потомци на революционните дейци на ВМРО, които са съпричастни и до ден днес с борбата за това да българите в Македония да бъдат защитавани и да бъдат подпомагани. Ще прочета един поздравителен адрес, който сме получили днес. Уважаеми господин Ангелов, професор Николов и госпожо Шапкарева, отбелязването на 130-та годишнина от основаването на ВМРО е повод да си спомним за моралните завети на поколения българи, посветили живота си на освобождението и обединението на българския народ. Моралният завет на възрожденската идея за освобождението и единението на българите в Мизия, Тракия и Македония задължава цялото ни общество и днес да бъде единно борбата за спазването на правата на българите зад граница и в отстояването на българските национални интереси. Честит празник, 21 октомври 2023 година, Румен Радев, президент на Република България. Аз ще кажа няколко думи за годишнината на Илинденско-Преображенското въстание. Написала съм си ги, за да не се разпростирам прекалено. Илинденско-Преображенското въстание е най-големия връх в българските национално-освободителни борби след Априлското въстание. Той е част от неспирната борба на българите за свобода и живот в общобългарска държава, проявила се в 5 големи въстания и нестихваща четническа борба след подписването на Берлинския диктат. Именно зверското смазване на Илинденско-Преображенското въстание окончателно убеждава българските държавници, че постигането на автономия за Македония по мирен път е невъзможно и ускорява обявяването на българската независимост, което пък на свой ред е предпоставка за дипломатическата и военната подготовка на Балканските войни от 1912 и 1913 година. Честит празник! Уважаеми съмишленици, през настоящата 2023 година се навършват 100 години от основаването на Македонския научен институт през 1923 година. Още в ранните години на вътрешната организация през 1903-1905 година бъдещия основател и най-дългогодишен председател на Македонския научен институт професор Любомир Милетич се среща с редица войводи и ръководители революционери, между които са и основателите Христо Татарчев и Даме Груев и записва техните разкази и спомени. Те са издадени в последствие през 1925-1931 от Македонския научен институт като серия от 11 книги и до днес остават първостепенен извор за историята на организацията и на Илинденско-Преображенското въстание. Така започва изследването на миналото и същността на вътрешната революционна организация. Институтът е публикувал десетки книги, стотици студии, статии, документи, спомени и изследвания за вътрешната организация и ще продължи да го прави. Нейното почетно място в новата българска история е запазено. Честита годишнина и на много ядета за идеалите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Да живее България! Дълго време ликовете на хората, които виждате част от тях зад мен, и Гоце Делчев, и Даме Груев, бяха преиначавани. Изкарваха ги едва ли не някакви идеологически социалисти или нещо друго. Но техните мотиви
за да създадат тази велика организация и за да загинат за българите, не беше една или друга идеология, а беше каузата, както казва Тодор Александров по-късно, на целокупното българско племе. Днес нови марксисти, този път наричащи се либерали, се опитват отново да ни налагат нови ценности, включително такива, които противоречат на естествените природни закони. Но най-важното, че отново се опитват да изтрият историята, да изличат от главите на младите поколения. Обяснявайки им, че ние сме граждани на света, че един ден няма да има пари, няма да има държави, няма да има езици, няма да има нации. Това на по-възрастното поколение не звучи познато от онези мрачни времена след 1944 година, когато имаше същите лозунги. Само че сега лозунга е друг. Тогава беше в името на Световната пролетарска революция. Сега е в подмотото на един нов ред, отвореното общество, в което няма да има различия, няма да има раси, няма да има народи. Езиците и историите нямат значение. Разбира се, българското племе е преживяло какви ли не изпитания в своята дълга история. Ще преживеем и това. Защото колкото и да се опитват да забравят, колкото и да се опитват да изтриват, колкото да се опитват да унищожават, гена на българина е свързан с тази земя и гена на българина си остава български. Включително на българите от Македония. Не случайно и тази вечер тук има българи от Македония. Виждам Християн Пиндиков, може би последният от най-младото поколение, които се наложи да страдат и да платят със здравето си в името на онази кауза, която беше създадена преди 130 години. И ще завърша с думите на Тодор Александров, защо не може да бъде изтрита тази памет. Защото, казва Тодор Александров, безсмъртен е духът на свободата. И всяко едно справедливо дело побеждава, но то побеждава по-бързо, ако за него се води борба. Да живее свободна Македония, да живее България! 130 години са изключително много и в същото време един огромен период, в който успяхме да съхраним българския дух. Когато влизах в тази организация преди твърде много време, влизах, защото в нея имаше едни млади хора, които искрено вярвахме, че много скоро, много бързо ще успеем да възстановим една историческа несправедливост, която гнети хората от тата границата вече толкова много години. Битката продължава да е пред нас. Същите хора, които виждаме тук на стените, умираха с един завет, който оставиха на нас. Оставиха ни смисъла, целта на своя живот и своята борба, а именно да направим така, че българите отново да живеем единни в своето собствено землище. От Охрид до Черно море и от Дунав до Бялото море. Защото това е нашата българска земя. И докато има един българин в тези места, ще има смисъл от съществуването на ВМРО. Аз вярвам, че моето поколение, че тези, които идват след нас, ще успеем да постигнем и да живеем в тази мечта. Да живее единна и обединена България. Да живее ВМРО. Уважаеми съратници и брати българи, поздравявам ви със 130-та годишна от основаването на без съмнение най-голямата, най-могъщата, най-успешната революционна организация не само на Балканите, а и в цяла Европа. Организацията на македонските и тракийските българи, която поставяше империи на колене, която издаваше и изпълняваше смъртни присъди до най-високото ниво на европейските министри, монарси и на враговете на българщината, и от която никой предател не можеше и нямаше къде да се скрие. Това е историческата ВМРО, която ние почитаме и която отбелязваме, празнувайки 130 години от нейното основание. Да, ВМРО беше основана, както казва Иван Михайлов, не за да има две Българии, а защото няма една единствена.
И да, ВМРО, както казва Тодор Александров, не обръщаше своя поглед нито на изток, нито на запад, а гледаше български интерес, за който говори почетният председател. Да, ВМРО се бореше за това хора като Християн Пендиков да могат свободно в Македония да се наричат българи. И никой да не ги преследва за това. Защото това е, което се случва в момента. Антибългарската истерия в днешна Северна Македония. Ехо, остатък от античовешкия, човеконенавистен, югоносталгичен антибългаризъм продължава и до ден днешен да тормози българите в Македония. Хора с македонско гражданство и българско национално самосъзнание. И новите задачи и цели пред ВМРО са свързани точно с това да има някой, да има някой, който да се интересува от каузата, който да отбранява, който да знае нещо повече за Македония, освен че има площад с това име и булевард с това име в София. Защото вече борбата и битката, за да изковеш войници на фронта, каквито са имали културния фронт, както е било на времето в Западна Европа, младежки, студентски организации, Македонски научен институт, днеска е трудно в учебниците по история да намериш повече от три изречения. Ето това е днешната ни битка и тя няма политическа окраска. Тя е наднационална, тя е национална кауза. Може би последната национална кауза, която стои пред нас, е да възпитаме поколения, които да продължат заветите на тези дейци на ВМРО и каузата ВМРО. Каузата ВМРО е много голяма. Тя е преживяла и ще преживее и предателите, и тези, които не се интересуват, и чуждопоклонниците, и конформистите, които битуват, за съжаление, от време на време в българската политика. Но каузата Македония трябва да докараме до там, докъдето са ни завещали те. Да няма граници на ДВБР. Поздравявам ви с тази годишнина и си пожелавам да видим изпълнени заветите на хората, които почитаме и пред които се покланяме, да бъдем достойни да споменаваме техните имена, да бъдем достойни да носим на равера си каузата ВМРО и да видим една България, която няма граница между Охрид и Черното море и между Дунав и Бялото море. Да живее единната и неделима българска нация, да живее свободна Македония, да живее България! Благодаря ви!